Здравей, Стаси! Много ти благодаря предварително за отделеното време, за това да можем днес да си поговорим за AI чат-ботовете в човешки ресурси. Ти си не само човек, който се занимава с организационна психология и си работил с много различни компании в тази насока, но също така си работила в отдел човешки ресурси, занимаваш се с well-being или с практики за здраве, така че твоя поглед върху използването на... И да не забравя да кажа, и имаш собствен AI чатбот, неодавна си пусна собствен AI чатбот за Mindfulness България, така че всъщност имаш един доста холистичен поглед върху тази тема и много ми се иска да чуя твоето мнение и твоето виждане по темата за чат-ботовете с изкуствен интелект. Имам един въпрос към теб като към психолог. Каква е връзката според теб между AI чат-ботовете в помощ на клиентите, т.е. бизнес чат-ботовете ориентирани към потребители и психологическото и емоционално здраве на персонала на бизнеса? М. А, Ние преди с теб сме говорили, всъщност ние така се срещнахме преди вече 2 години повече. Да. За това наистина да видим аспекта на психологическото в съществуването на изкуствен интелект, на чат-ботове, въобще на този тип технологии. При всяко едно внасяне на някакви нови технологии, хората, нали, правят отпор. Това е нормално състояние, но в същото време хората започват да виждат две неща и ги разбират. Едното е това, че времето се спестява и те се освобождават от тези рутинни а, тъпи задачи, бих казала, които водят до голямо усещане за едно такова монотонност и за липса на смисъл в ежедневието. И другото е това, че наистина им се дава възможност да така освободеното време наистина да се фокусират върху нещо, което е важно за тях. Да намират повече смисъл в някои нови задачи или да намерят време дори за научаването на нещо ново. Това вече се определя и като изводи, но тепърва трябва да се правят много повече, наистина да се правят изследвания, ресърч за това, нали, тези директни връзки. До каква степен организационното благополучие на служителите зависи от това кога, да речеме, въведен чатбот или допълнителни такива програми и технологии и как те директно се отразяват. Все още няма толкова големи, много проучвания, но аз бих преценила и съм го виждала. Виждала съм как води до стрес и до физически, дори физическа симптоматика, тази монотонност, работата, ежедневни задачи, натоварването до такава степен с тях, че човек няма възможност да си вземе дъх и всъщност води до прегаряне, бърнаут. Аз съм била в такива ситуации, наблюдавала съм ги като консултант в кол-центрове, в магазини, където хората имат непрекъснат поток от клиенти и трябва по някакъв начин да обърнат внимание. В същото време обаче са ограничени от някакъв вид процедури, процеси, които се изискват от организацията и са притиснати буквално между тях. Времето им изтича така, че нямат време за себе си. А Това ти определено води до намаляване на благополучието и Да, усещането за смисъл. ние с теб сме си говорили, че всъщност рутината води до един постоянен стрес, който всъщност дори не забелязваме в работата си, но е стрес.
и оттам води, както ти каза, до прегаране, понижена мотивация, включително до някакви конкретни заболявания, дългосрочно така, хронически заболявания. Мисля, че веднъж ти спомена, когато си говорихме и за сърдечно-съдови заболявания. Това всичкото е базирано на рутината, която и на стреса в работата. Веднъж даже беше споменала за примера за кол-център, където си наблюдавала ефекта върху тази рутина на работата и стреса върху самия персонал. Би ли могла да споделиш този пример? Всъщност в кол-центровете сега не знам вече как са практиките в тях, но преди съзнанието за това, че много са натоварени операторите, въпреки всичко при тези толкова много обаждания капацитета е ограничен от това да се отговаря на време, да се взема всеки случай по-отделно. И хората ходеха под час до тоалетна, да пият вода и така нататък. Трябваше да взимат задължителни почивки, но тези почивки също им бяха планирани. Имаше един случай, да човек колабира, защото не се беше нахранил. И също имаше нужда от течности. Когато сме фокусирани върху една задача, особено пък ако тя е такава, вече станала рутина, ние я правим с една доза внимание и останалото всичко е много... не присъстваме буквално в момента там. И това е вече основа за стрес. Когато не присъстваш в дадения момент, в случая, защото няма причина да присъстваш, ти правиш както, ако си спомняш, аз много обичам да дам този пример за Чарли Чаплин в модерни времена. Завъртваше ни гайки и получи тик. И след това полудя наистина. Но в това се крие всъщност това безмислие, което малко по малко те обзема. И да, хората получават често прегаряне. Имаше доста хора, които бяха на антидепресанти. Аз тогава не бях в тая сфера за психично здраве в самата организация, бях HR, но от информацията, която получавахме, не им беше лек живота. Надявам се сега с новите технологии вече всичко това, тези основни, много по-стандартни задачи да са вече тотално автоматизирани, пак с помощта на изкуствен интелект и ботове, надявам се. И те вече са повечето пъти, когато ми се наложи да се обадя като клиент, консуматор някъде, най-често общувам с чат-ботове. Някои хора протестират против това, но всъщност, ако погледнем от другата страна, това наистина е една стъпка напред. Надявам се към това освобождаване от тези безмислени, нали, за вътре, за личността задачи, които те правят. И да, разбира се, отразява се на здравето. Стреса, вече идеята за този нездравословен стрес е много, много разпространена. Хората вече знаят много неща за това как влияе хроничния стрес на здравето. Не само сърдечно-съдовите заболявания той е непряка причина, но създава условията в физическото състояние на човек за тези заболявания, както и вече съвсем пряко причина за конкретни депресивни състояния или тревожност, а и най-вече загуба на сън. И човек, когато е в такава среда непрекъснато, започва да търси отдушници. Оттам вече тръгваме към злоупотреба с алкохол, наркотици и всякакъв вид друг зависимости.
Тоест, чат-бота може да помогне всъщност дори обърнат към крайния клиент. Не само, че има бизнес ползи за крайния клиент, но един чат-бот изкуствен интелект, поемайки рутинните задачи, нощните смени и тази комуникация, която е често задаваните въпроси, които са 85% от комуникацията всъщност на един бизнес клиентите, може реално да подобри средата, работната среда на самият екип. Правилно съм разбрала, нали? Да, определено. Ако то всъщност е увеличаване на капацитета и то многократно. Нали, ако имаш едни 200 души в един кол-център, един чат-бот върши работа за може би за още 50 или 100. За AI чатбота всъщност няма значение с колко хора комуникира едновременно, така че няма лимит за мащабираността му на комуникацията с чатбота. По-скоро говорим за това, че Level 1 саппорта се автоматизира от чатбота и за персонал остават по-сложните задачки, които са примерно 15% от цялата комуникация вместо всичките 100. Така е, да. Да те попитам нещо веднъж, когато си говорихме, ти спомена, че си интроверт. И ми хрумна сега един такъв въпрос. Защото четох някъде, че 58% от населението на планетата са интроверти. Тоест, има шанс голяма част от хората в екипа на една компания също да са интроверти. Значи, един AI чатбот в компанията може да бъде и в особена помощ на такива хора в екипа, нали? Особено когато започват работа, нали, в нова компания са или по принцип в комуникацията, вътрешната комуникация и комуникацията с клиентите на бизнеса. Какво мислиш ти по този въпрос? Като интроверт. Да, много хора са интроверти, но всъщност съвременната среда, начин на живот и културата, да речем професията, която те избират, ги прави малко така, ги завърта към екстровертност, което на някой дори създава допълнително, няма да кажа психически предизвикателства, но се усещат понякога. Да, това си е стрес от този начин на живот, който за интровертите особено, тази забързаност е малко по-пагубна, отколкото за другите. Определено за ползването на чат-ботове в вътрешно организационни аспекти е също много важна според мен, защото пак имаме от една страна нон-стоп информация, която се разпраща, когато има нужда от нея, автоматизиране на някои пак така рутинни операции и задачи. По какъв начин всъщност един AI чатбот на теб като служител интроверт би ти бил полезен вътре в компанията? Интровертите имат нужда от повече време, за да осмислят някои неща. Самото общуване, особено когато човек е на ново работно място, бидейки в нова ситуация, интровертните хора, особено ако тази ситуация е социална, нали, с нови социални контакти, води до много повече стрес при интровертите и това би могло да се улесни, когато нали, аз знам, че говоря с чатбот и задавам някакви въпроси, а иначе ще мисля около половин час дали да се обада на Ана, която ми беше препоръчана за бъди, въпреки че ми е била препоръчана за бъди, въпреки че Ана знае, че ми е бъди, един интроверт винаги си мисли, ами сега, добър ли ще е момента аз да се обада на този човек, да го питам как се попълва този формуляр или не. И това съм го имала лично аз. Съм преживяла такива моменти на притеснение от този социален контакт с човек, който не ми е много близък. Определено смятам, че за голяма част от въпросите, особено в хората, които идват нали, новоназначени на работа, в онбординг процес, би могло да бъде много полезно просто да цъкнат.
Вече заговорихме с тебе за чатбота с фокус върху нуждите на персонала. На база твой опит като служител в HR екипи, къде виждаш използването на чатбот вътрешно в една компания? Какво може да прави един умен чатбот? Ако е умен, всичко. А, Вътре в компанията, аз пак мога да кажа през ракурса на човешки ресурси, които вече напоследък дори не се наричат така. Наричат се по най-различен начин. Най-често сега се казва people and culture, хора и култура, най-така общо. Но разглеждайки, аз тъй като съм се занимавала с... Ако човек се опита да погледне отгоре на какви видове функции се изпълняват във връзка с обслужването на вътрешния персонал и на хората. Най-добрата, според мен, най-добрата рамка е рамката на управлението на таланти. И бих казала определено, че на всяка една стъпка от управлението на таланти, включително от началото на планирането на това какви хора ще ни трябва да подберем и да назначим, до през всичките други функции, с които се и се занимава функцията на човешки ресурси, хора и култура и така нататък, до завъртането на цялото колело. Хората, които се занимават с човешки ресурси или работят в тази област, няма да видят нищо ново тук. Това е рамката на процесите в управлението на таланти. Планиране, attracting, Привличане. привличане, точно така, да, селекция и вече развитието в компанията на кадри, които са там, присъстват, вече някои с опит, задържането и вече момент, в който или отиват на други позиции, или напускат компанията. Има и такъв вид процеси също. И всичките връзки помежду им. Сега ще покажа, тук започва се, разбира се, така, мисълта поне върви от планирането, пък в следващия слайд ще покажа конкретни, т.е. като резултати от работата, включително които са и като документи, т.е. наречените deliverables, това, което всъщност произвежда човешките ресурси. Например, ако се почне, тук пак почваме от планирането на следващият, на заместници, как се нарича на български, после стратегията за подбор, за това колко хора всъщност, какъв нов headcount има нужда за дадената година или с няколко години напред. Модели други на компетентности, по които вече се свързват с развитието и обучението, системи, това са системи и стратегии тук, най-различни според всичките тези функции и минаването през различни програми, планове и така нататък. Тоест всичките тези неща излизат в един момент като документи и тези документи вече имат конкретни изисквания, формуляри, процедури. Всичкото това всъщност би могло да се захрани в един чатбот, един изкуствен интелект, който много лесно да жонглира с тях в зависимост от нуждите на конкретния човек. Тук говорим вече за съвсем ясно персонализиране до един човек, не до тази тук, този екип има нужда от това или този отдел има нужда от това, съвсем ясно фокусиране върху конкретната личност вече. И ето, например, при планирането, разбира се, тези първоначални стъпки, за да планираш нещо, включително и бюджети, аналитичната функция на чатботовете е незаменима. Определянето на нуждите от
дадена интервенция, например, да, headcount и така нататък, включително и дефинирането на роли. Цялата тази нали, база данни, която се съдържа и толкова лесно се управлява с автоматизиран интелект е незаменима. Разбира се, тук привличането също е важно, защото едно е когато имаш няколко агента, с които работиш, чрез един чатбот ти буквално можеш да стигнеш до много повече агенции, места, като училища, университети, но можеш да влезеш на глобална сцена. Не, че иначе не можеш чрез имейли, но всичко става много по-бързо. Да, тук съдържа информацията, която се съдържа за различни работни места, за компанията, възможността бота да предостави тази информация на много езици, безценна при привличането на талант. Да. Абсолютно. Да. И всъщност привличането на таланти също се включва и тази работата върху един вид бранда, employer's brand. Нали, създаването на employer's brand, нали, това трябва да е нещо много, много ясно, много визуално, много динамично, което да привлече, особено по новите поколения. То няма това как да стане само ако имаш един уебсайт. Повечето компании също се фокусират или разчитат само на уебсайтите си. Не става вече. не работи само това. Така че използването на изкуствен интелект, включително, разбира се, на чатбот, който се общува, защото някои повечето общуват и с GPT. Да, особено когато бота е захранен с информация, необходимата информация от страна на компанията, така че да може да борави с тази информация адекватно при комуникацията с потенциалните кандидати. Точно така. Да. Самата селекция, ето, говорихме за интроверти. И не само интроверти. Бих казала, че от една страна, да, добре е някои неща да са безлични. Те са много важни точно за това да се установи тотална обективност и прозрачност в процеса. Кой би могъл да осъществи тази обективност и прозрачност? Чатбот. Когато процесите се автоматизират, се постига една, бих казала, по-голяма обективност и да, нещата стават малко по-честни. Да, аз тук бих дал малко конкретен пример как би това се случило с един чатбот и с повече външна автоматизация, за да го направим по-конкретно. Супер! Тъй като ти си написала и се хващам за него, нали, interview planning and screening и самото интервю и кандидат engagement, т.е. комуникацията с кандидатите. Например, комуникирането на информацията за дадена работа, да речем в социалните медии или някъде, с линк към повече информация за тази позиция вътре в бота, с персонализиран формуляр за първоначалното интервю на кандидата, където кандидата да си отговори на въпросите първоначално, имаш ли това, знаеш ли онова и прочее. Цялата тази информация след това би могла да отиде директно в системата, в HR системата, където да отвори, да се попълните данните на кандидата, да мине някаква автоматична първоначална оценка и до HR-а стига вече квинтесенцията за този кандидат. Нали, тук вече зависи от спецификите на HR, инструментите на даден бизнес, но този елемент също първоначален, когато кандидатите също се притесняват от първоначалното интервю, също спомага за по-добрата комуникация с кандидатите. Освен всичко останало, много хора, особено ако търсят работа, но работят, биха се ангажирали с интервюта вечерно време, нощно време или преди работа и попълването на формуляр в чатбот, получаване на информация за комуникацията
от чат, за получаване на информация за бизнеса от чат-бота, цялата тази, или за повече за позицията, или за културата, или какви са политиките на компанията. Ако бота може да отговори това в 11 часа вечерта, когато кандидата иска да си попълни формуляра, това облегчава страхотно и самия кандидат. Нали, така че тук не е само помощта на HR, че бота може да върши тази работа 24/7 и да я автоматизира и да помогне на HR да се отърве от първите от 150 интервюта за намиране на 3 потенциални кандидата. Нали? Това Да. е огромен човешки ресурс в отдел кадри, но тук също има и огромна полза за самия кандидат, защото той е освободен от формализма да гони някаква среща по някое време и да задава въпроси, когато на него му е удобно, а не когато човекът в HR отдел има възможност. Да, да. Продължавай нататък, аз тук се вмъкнах, защото ми се Не, роди не, в права главата си. моментално конкретен чатбот план, Да. така че давай нататък. В селекцията, само искам да кажа, много е важно това диалога с чатбота, т.е. чатбота като поведение да бъде програмиран или обучен да бъде максимално човешки, да дава максимално човешки отговори, да дава възможности за някакъв вид обратна връзка след крайните интервюта, защото това е и по закон. Между другото, европейски закон, всеки кандидат, бил на интервю вече с живи хора, има право да получи обратна връзка. И наистина по закон имат право да искат конкретна информация. Тази конкретна информация също би могла да бъде дадена чрез бот. Точно. Но, въпреки всичко, трябва да има и човешки тъч тук. Да. Някакъв, за да стане повече процеса да е управляван от хора, използвайки ботове, а не обратното. Това е Аз тук искам да добавя, че според новите европейски регламенти за изкуствен интелект, което включва и AI чат-ботовете, крайната оценка за набиране на персонал не може да бъде направена от изкуствен интелект. Има специализирани HR чат-ботове, които работят от много години вече и които правят автоматичен скрининг на първо, второ, трето ниво, оценка на екипа и подават информация директно на HR вече с конкретни кандидатури. Това са хората, които HR трябва да обърне внимание. Ето този краен момент, този последен етап на оценка, всъщност според новите европейски регламенти за използване на изкуствен интелект, не може да бъде правен от изкуствен интелект, а трябва да се прави от хора. Така че всъщност това, за което говориш, е важно, защото касае и AI чат-ботовете и до какво ниво един AI чат-бот може да бъде включен. Кажи сега малко повече за следващите 3 девелопмента. Разбира се, да. Аз, тъй като това е моя любима, нали, там съм специализирала най-вече Learning and Development, обучение и развитие. Много от процесите в Learning and Development, нали, там в тази част още началото на 2000-те години, 2003-2004, лично съм участвала в създаването на тези learning management системи, които, нали, пак бяха на основата на автоматизирани процеси, особено формуляри за кандидатстване, за тренинги. Целият този процес по обучението на различни огромни групи от хора, това всичкото като администрация най-малкото беше още от тогава автоматизирано. Сега, разбира се, всичко е на вече светлинни години по-напред и много се радвам да видя, че в повечето, нали, така, успешни големи корпорации всичко е не само има ботове, които създават тези индивидуализирани програми за собствено, нали, самообучение, със собствена скорост, в собствено време, когато, нали, намериш
такова, но ги обвързват и с конкретни задачи от работата. Затова пак казвам, много е важно един добър бот да може да общува добре между различните функции, между тези различни процеси тук. Аз Ам, бих, да, аз бих добавила тук, за да пак влезе малко повече конкретика, че един дори най-обикновен AI чатбот би могъл да помогне на HR и на персонала с автоматизация на информация за различни тренинги, записване, регистрация, записване за тези тренинги или за някакви вебинари, семинари, попълване на някакви въпросници или дори изпити през чатбота, като в края на вебинар, семинар или тренинг, какво са научили, нали, какво са да, научили хората в екипа от този семинар. Тоест, едни такива рутинни неща, свързани с обучението, с тренинга, спокойно биха могли да бъдат поети дори от един да. необикновен AI чатбот. Без Да, специални това. интеграции, специално развитие на някакви допълнителни елементи за чатбота и прочее. Това наистина съществуваше като услуга в HR, още и преди съществуването нали, навлизането на изкуствения интелект в тези системи, нали, които те имаха. Но каква е разликата? Именно тези системи, за които казах преди, персонал риташе против тях, защото какво трябва да направиш? Трябва да минеш през няколко начина на логин, да влезеш в системата, да си намериш там своя си профил, да видиш в профила какво те чака като тренинг, какво си взел, я си го пропуснал, защото си много същото време заед с конкретният ти работен проект или си бил в отпуска и така нататък. И хората, и ми идваше малко в повече това, гледаха го като нещо отделно от тях. Когато имаш персонализиран бот и той знае и ти казва добро утро Стаси или добро утро Ели, имаш да направиш ето това и това, всичко изглежда много, буквално много по-персонализирано. Имаш си го като твой колега слаш приятел, нали? И вече тези, които са направили дизайна, аз винаги съм за това, даже и тебе съм те питала, за чат-ботовете, как да го направиш по-човешки, с общуването на това, не точно да се шегува, ама да пуска някакви такива изречения или ам, фрази, с които облегчава този тип комуникация. И е възможно, според мен. Не знам ти какво мислиш. Да, възможно е това са малко по-къстъм чатбот решения, но дори и тъй като все пак сме в курс за чатботове и хората първа се учат да навлизат в тази тематика, дори един най-обикновен чатбот в момента, подкрепен с GPT в AI, разговорната част на бота, ще се справи отлично, защото GPT персонализира достатъчно добре отговорите на база какво потребителя е попитал и базата данни, с която разполага като информационен бекап. Да. Точно това е. Специално в Learning, идеята в човешки ресурси винаги е била да се създаде една такава много редовна вътрешна мотивация, хората да научават повече неща. И те възприемат, би трябвало да се възприеме нали, системата. До сега се възприемаха тези системи като това е от HR-а, за нас нали, да ни взимат като част от статистиката. Те не овладяваха дадените системи, включително и много скъпите някои от тях за развитие и за обучение, защото не ги възприемаха като неща, които им помагат, като не виждаха връзката. Да. Сега с по-конкретни общуването с GPT също много помага. Хората се научиха да общуват с GPT и когато това стане нещо подобно и овладее процесите в работното ти място, се чувстваш някакси по-човешки.
колкото и да звучи странно, общуването с бот е по-човешко, отколкото общуването с една learning система. Да, бота е по-умен. Да отидем на следващата Точно. точка. Да. И това е всъщност, което води и до ретейнинг. Колкото повече се ангажиран към, няма да кажа сега, си пристрастен към бота, защото не сме вече още в филма Тя. Но, нали беше така, филма се казваше Да. Her. Но въпреки всичко, да, отвореното време, намаляването на тази ам, методическа безмисленост и в задачите, и а, фокусирането върху неща, които хората намират за смислени, човешкото общуване с изкуствен интелект довежда до, нали, до това хората да бъдат по, по-ангажирани с създадената компания. Разбира се, тук е основно knowledge management и всякакъв вид такъв неща, които много бързо, това е най-важното, много бързо получаваш отговор, много бързо получаваш troubleshooting на някаква програма. Всичко става бързо. Аз, като кажа да възприемат хората, чатботовете, умните чатботове като колега, но също така и като регулировчик някакъв в средата на организацията, който буквално жонглира, събира информация, изпраща там, където трябва. Всъщност, като гледам това списъче тук, всяко едно нещо си е просто чатбот работа. Ако я вършат хора, са взели мястото на чатбота. Да. И succession planning, там са още много други неща, всякакъв вид промоции, трансфери. Отново тук усещането, не само усещането ми, разбирането за това, кое е честно и кое не. Планирането на най-различни видове оценъчни процеси, като assessment или development centers, центрове на български, да. И разбира се, всичките видове формуляри, нали, които казваш на бота, изпрати на моя шеф последния формуляр с тези дати. Това го прави, нали? Първо може да си попълни формуляра в чатбота. Да. Първо може да си попълни формуляра в чатбота. Да, наистина цялата тази административна дейност, различни формуляри, процедури, формуляра за отпуска, за предизвестия за напускане, формуляр, въпросник при напускане, всякакви такива административни дейности съвсем спокойно могат да бъдат автоматизирани, да минат през чатбот и след това да отидат директно в HR системите за по-нататъчен процесинг, т.е. обработка, по-нататъчна обработка. Всяко стандартно нещо се автоматизира. Точно така. Да, какво си приготвил още? Това е, което последно исках да кажа. Всъщност най-различни видове ботове. Това е от едно мое любимо Academy to Innovate HR онлайн присъствие. И не съм стигнала аз се съсредоточавам върху някои от тези само, но може да видите тук всички как имаме различни видове ботове. Не знам дали може един да прави всички тези функции, но може да имаме специализирани ботове, както имаме колеги с job description на администрация или подбор, така имаме и колеги ботове, които се занимават с рекрутмент или пък само helpdesk. Зависимост, разбира се, от организацията и фокуса
Всъщност ние по един или друг начин в нашия разговор засегнахме тези типове бодове, примерно, тъй като те, като гледам, са ориентирани към предишната схема и са в различни етапи в процеса, в работата на Мгм. HR. Ако вземем, примерно, първият тип рекрутмент чатботс, виждаме, че тук се засяга отговарянето на често задавани въпроси на потенциалните кандидати, събиране на първоначалната информация, преквалифициране на кандидатите според отговорите. Това вече е интеграция с някаква HR система. Тоест, ние така горе-долу всъщност ги предугадихме тези видове чат-ботове и къде един чат-бот би могъл да заеме отлично място в една организацията на HR отдела. Би ли искала да коментираш някои от тези ботове, които смяташ, че са така по-интересни? И всъщност, ако имаше неограничени ресурси и възможности, ти кой от тези HR ботове би направил? Хм. Тук ме уби, защото искам всичките да ги направя с неограничените възможности, разбира се. Смятам, че нали, точно като психолог, който в момента много работя и съм съсредоточена в това да създам mindfulness чатбот за mindfulness в България, но и поначало в well-being, това, което на нас ни липсва, тази човешкото свързане в някои, особено доста механизирани организации. Първо ще започна от well-being чатбот. И не случайно, защото до голяма степен доста от информацията, която се дава от конкретните служители, тя е много чувствителна и би трябвало да бъде тотално конфиденциална. Затова там, разбира се, с осигурената конфиденциалност и всякакъв вид рискове, нали, рискови фактори, като базите данни, изчистени, много по-добре би било всеки да има някаква, да речем, персонализирана програма, нали, бота да дава информация за определени състояния или първата стъпка да бъде към получаването на някаква помощ. Защото колкото повече се говори за това, колкото повече хората имат възможност да изберат, нали, дали да се обадя на телефон за гореща връзка с някакъв вид, не знам, обикновено е компанията, която осигурява здравните осигуровки. Те дават такива горещи линии, но може и да бъде с човек, който отговаря за това в компанията. Аз лично, отново преди да стигна до човека, бих потърсила информация какво да правя при еди какви си, каква си ситуация. Аз в момент, докато те слушах, реших да си представя един такъв бот на много по-базово ниво, нали, с какво една организация би могла да започне и се сетих, че повечето организации работят особено големите организации, нали, работят с много предлагат много различни ползи на персонала от типа на мултиспорт карта и някакви други такива. И един бот би могъл да насочи човека към какъв тип спорт, примерно, да отида днес, в зависимост от това как се чувствам. Нали, за да си използвам по-качествено моята мултиспорт карта. Да. Или да препоръча, ако компанията има такава възможност, да препоръча масаж и да те насочи към няколко масажиста, примерно. Нали? Тоест, един такъв wellness чатбот би могъл да ти спести чуденето, боли ме главата и се чувствам уморен какво да направя и би могъл да ти каже, за теб чудесно би било днес тази вечер да отидеш на йога. Нали, примерно. Да. Така че моментално си представих един такъв много практически, един такъв wellness чатбот, защото дори без някакви специални интеграции, само с помощта на изграждане на база данни с, примерно да речем, различни състояния,
бота би могъл да насочва човека, нали, ако те боли глава и се чувстваш уморен, освежи се на йога или отиди на зумба, Да, примерно. да. След това ти се отваря един карусел, където имаш нали, вариантите къде да отидеш на йога или в твоята мултиспорт карта, примерно, покрива кои студия или зали, където има зумба, примерно. Така че моментално си представих един такъв чатбот дори на много Да. базово ниво. Да, неограничени са възможностите. Сега веднага се сещам за изследването, което Варненската регионална библиотека направи преди една година за техния чатбот. И едно от нещата, до което бяха стигнали, че всъщност бота освобождава от поне двама библиотекари всеки ден от цялостна работа всеки ден да отговарят на често задаваните въпроси, което не е тяхната професия, не им е работа. И Точно. поне двама библиотекари, вместо цял ден да отговарят на често задавани въпроси, било то по различни канали на комуникация дигитални, било то персонално някъде на рецепция на библиотеката, те имат възможност да правят специфичната работа, за която са учили, т.е. да бъдат истински библиотекари. Да, Така че ето тук отново това е ефекта на един чатбот, да. който е обърнат към потребителите, но освободи от двама библиотекари да си вършат работата, вместо да вършат нетипична за тях работа, което си е стрес в края на деня. То не е само стрес, аз бих казала, тук много се радвам, че го спомена това. Тотално ми беше излезло на мен от полезрението. Всъщност, много голям процент от хората, които напускат работа още по време на техният пробен период, е точно това. Аз не съм очаквала, че аз това ще работя. Това не е моята работа. Това не влиза. Тези задължения не влизат в моя job description. И това е една от основните причини за разочарование, деангажираност, нали, това, което аз очаквам да работя и това, което всъщност ми се налага да правя. Това го има навсякъде, независимо от страните. Добре. Още веднъж много ти благодаря за прекрасният разговор и за тази необикновена гледна точка или неочаквана гледна точка върху чат-ботовете с изкуствен интелект и това е което всъщност теб последните 2 години си общуваме на тази тема, че чат-ботовете не само имат ефект на бизнес върху бизнеса от гледна точка на спестени ресурси, повече продажби, денонощно обслужване на клиентите, щастливи клиенти и прочее, но че чат-ботовете директно и индиректно могат да повлияят на самата корпоративна култура, на това как на удовлетвореността на самите служители от работата си в дадена компания. Мисля, че се Да. получи страхотен разговор. Благодаря ти. И аз ти благодаря и успех на всички начинания